много явно, че ще е за спомен. Хайде и смакра бала, който съм нар. Сания, не синдел. Бирки! Зюкерле, амуджо сындан, биру дело. Ики у дело. Ики да ястък, да има да спити. И едно шкафче от Сибели Нурхан за девито. Хайде, хайде бакало ми с макра, бабу Юрун. Соня, дай ми парите. Муси дай сън, да, 40 лева. Къде ще ги сложим парите? Вземайте ти сън. Хора, че са ако? Тамак, за една чеки сингери ги. Чеки сън, чеки на лук. Соли инди синден онли. Елмаз инди синден онли. Кутудан от бяла 20 лева. Сабришала сундан 20 лева. Аден бакало мади и сундан. Италинги синден улива. Пак ми спречетка сундан 10 лева полски там пише. Само си, само си. От красничката 20 лева. Джин курутту бе нано? Венчи, нано? Джин парамар жетки ма. Бума, гулеми. От синан бяла 40 лева. Ben bunları senden çıkaracağım. Ot al bena 20 lira ştreklevo. Buyurun buyurun. Bana ne diyorsun? Ştreklevo bratuk çetkasından 20 lira. Aba 1000 lira 2000. Bilezerisinden Beykham'dan 10 lira. Ha diyor öyle Tulumba'dan. Tulumba'dan hadi öyle olsun. И да е пратовчетка съм, да, от Ценово, 100 лева дарува. Браво, да е жива и здрава. От Афганистанката, 10 лева. От майката на булката, 20 лева. Браво, да е жива и здрава. Геленин, да е съм, да, 20 лева. Buyurun buyurun hadi bakalım. Şimdi. Gelinin teyzesinden 10 lira. Gelinin abusundan 10 lira. Bana yok mu bir şeyler be? Hidayet'in kızından Senovu 80 lira. Da si živa i zdrava lelo. Hadi zapovedajte. А еще один от Ценово 50 лева. Евро, евро. 50 евро. Май. Сюлей, Джейхан. Джейхан, дам 10 лева. Джейхан. Аз иска дам да 10 лева. Да, кишко му са все. Сао. Се ми кери на ладжан. Е, пария. Обрите ли те, кадришала съм, да, като е тук. Един сервиз, да е жива и здрава. Визим се, байте, чучо, да, 10 лева. Гюлгерлен, Гюлгерлен, Алдин, 150 лева, чувате ли? Шеи. Елминантан, кади кънтен, 50 евро. Той га, да я. Евро, кимкен. Камера, камера. Евро, да, пашка. Да си жива и здрава, Лено.
Ama Germania! Саметле, Силвана Дан, 200 евро да са живи и здрави. Виминни Джейлиан Дан Мантой, 20 лева. Орищен, 10 лева. Аден Буйрон, Буйрон. Ахил Дъзър, 10 лева. Ама не пара пише, юг ми пара да пише, лервер, 10 лева на Ади еден. Илдъста. Сабри, гля серенде. Бида си ли када, 20 лева. На Ади еден, 10 лева. Гюлкенден е сами комшудан 20 лева. Да са живи и здрави. Гюмиштен сватичка дан 10 лева. Комшу, комшу. Кутудан, комшудан 10 лева. Сейтин. Пейтин ден 20 лева. А, не чуват ли, Лело? Който не чува да доди при... Хаден де, вармита! Тук я го казах. Мерин! Ами да са живи и здрави тези хора, които са ги пожелали. Хайде, хайде един човек, гайда! Мерин! И сега мани продължаваме с един човек гайда. Нека бъдам живи и здрави. Айде, штрикнемо! Тук е ли сме?
също така от Юсеи. За има боксера от Юсеи. Юсеи Мабата. Давай ги чека. Давай ги чека. Специално от Бичо, специално за Стъркнево. Ара! Оригинално! Shot!
kızı. Cevat, Cevat diye koydun dedi. Thank you.
много слабо. Много слабо, не е добре работа. Ей, ги се е да, матко им дай! Колеги, дайте ми рей. Да. Момчето с голямата коса. А? Да. С дълга коса. Зелена яка. Хайде да се дико! Thank you.
Oh!
Hoće kažem da sam ta Afrikanka. Afrikanka, Afrikanka. Kao na kao, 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 kao
Ариф и Ибрам, ако може да заповядат, тук ли са? Няма ли ги тук? Няма проблеми. Двата кларинета, целувката на кларинетите. Yeah.
за Нурхан, за най-големия гол в област Русенска. Айде! Let's see.